На граничен пункт Кулата около обяд колоната на вход в България достигна близо километър. Минаваше се обаче сравнително бързо заради експресните проверки на границата. Няма проблем, спокойно пътуваме. Благодаря. Без проблем. Ами до тук е добре, ама на идване вече. Току-що пристигаме. Доста е лек за момента. Смятам, че няма да ни отнеме повече от 30 минути да минем. Чакали сме много повече. Веднъж преминали в България, на шофьорите им се налагаше да се справят с огромна тапа на автомагистрала Струма. Преди кръговото кръстовище край Кресна, хората трябваше да чакат на слънце в километрична опашка на магистралата. Ми поне половин час чакаме. И поне още толкова ще има, ако не и час. Супер е! Шегува се, разбира се, не е приятно, ама какво правим? И също не знам какво става, ама... Май има нещо на Кресна, доколкото тя Google Maps. Така. В Кресненското дефиле аварирал автовоз също създаде километрична опашка. Движението по Струма край Симитли и Благоевград беше интензивно, но нямаше колони от изнервени водачи и чакащи автомобили. През целия ден трафикът беше интензивен и към Гърция, като опашката за влизане в южната ни съседка беше само в района на граничният пункт.